Живота на съдната. Да, няма проблем. Но то е хубаво така. Аз този живот много го харесвам, ама така не ми се е случвало. Не е много хубаво. Чудесно е дори. Ми как? Не дей прибира, не се притеснявай. Ти ако знаеш колко къщи съм влизал. Тук има още една. Значи те са 3 спални де факто тук. Да. А кухнята е долу сигурно. Долу кухнята. Той е в ниското, което е. Да. Те винаги са такъв. Да. Аз ги знам, да. То от тук се излиза, нали? Излязох. Ще му отвърна. Там бе, ко стана с чепика, бе? Едно. Това е така. Без там, бе. Да, чудесно. И кучинца имаме много хубаво. Значи как? То двор без куче. Иначе, това си го ползваме като база, ето за храна. Кучето Оттатък също е. Да. Кучето за Това като каракачанка е малко. Тя е каракачанка. Ма е мъничко, нали? Да. Тя е на 3 месеца. Това се мъничко. Иначе имаме чап. Лосиска куче.